Здравейте, деца! Как сте? Това хубаво кученце. Какво е това хубаво кученце? Това е хубавото куче Грейс, нали деца? Това е кучето Грейс. Здравей, Иляна! Здрасти! Какво се случва днес тук? Днес кръщаваме кучетата от фондация Очи на 4 лапи. МТО подкрепя Очи на 4 лапи от 11 години. Вече 7 години правим тази много мила церемония, в която кръщаваме новите кучета водачи, които са били в приемни семейства и идват на обучение тук в фондацията. Тези кучета наистина стават очите на незрящите хора, на бъдещите си собственици, и ние сме много щастливи, че толкова години подкрепяме тази благородна инициатива. Колко кучета успяхте да кръстите днес и да предоставите на незрящи? Днес кръстихме 6 кучета, които от приемни семейства отиват в училището за обучение, и чак след една година те ще бъдат подарени или дадени на символичната сума от 1 лев на незрящи хора, защото процесът по обучение е много сериозен, дълъг, отговорен и скъп. И за това МТО толкова години подкрепя тази кауза. Освен вас, други подкрепят ли тази инициатива? Столична община също през годините подкрепила фондацията, но доколкото знам, МТО е така най-доверения, дългогодишен приятел и партньор. 11 години подред. 11 години подред, да. Супер. Какво всъщност се случва с тези кучета? Те се предоставят на Грейс. Незрящите. Ето едно разкошно кученце. Това е Грейс, която в момента вече е уморена. Грейс е уморена. Топло е. Но доколкото знам от нашите приятели от училището, тези кучета са изключително добре дресирани и възпитани. Те са очите на слепите хора, които между другото, ако не знаете, в България са 18 000, така че проблемът е сериозен. За тези години в училището са обучени 50 кучета и това, което знаем е, че всъщност кучето променя цял живота на незрящия човек, който е бил затворен между 4 стени, а с своя приятел вече може да води нормален живот. Страхотно. И последен въпрос. Защо прави това МТО? Каква е причината да бъде? МТО прави това, защото вярва, че всяка компания трябва да връща нещо на обществото, в което работи и оперира, и трябва да правим добро. И то да е безкористно. Ние сме най-големият оператор в страната, на 19 години лидера, и смятаме, че лидерите трябва да бъдат и пример за отговорно поведение. Каузите и проблемите в нашата държава, за съжаление, са много. Ние правим каквото можем. Надяваме се, че и други компании ще последват примера ни. Това е пътя да променим заедно държавата ни към по-добро. Благодаря ти и пожелавам да правите още много, много добро. Благодаря. Благодаря.